Здравейте и добре дошли в Оцелел ги оцелели епизод 105, в който ми трябва още 8 лева експириенс. Все пак, I need them. И, да, направете го 7 лева. Още 7 лева. Така. Също така... Значи сега да помисля. Значи отглеждам както си тикви, разни дървета, жито и тръстика. Какво друго трябва да се отглежда? Ти не отглеждам. Това по теорията, защо е тук? Добре. Сега ще преспия и ще отидя до НПЦ селото за картофи и моркови. Така. То беше натам. Та да, днес е... Що годе е топъл... 4, а що годе е топъл декемврийски ден, температурата е 4 градуса над нулата, нали, по Целзий. Денят е 18 декември 2012 година, 3 дни преди края на света, в кавички. И аз снимам Майнкрафт клипче. Добре, какво е това тук? Дупка ли някаква? Това там какво е? Гъба, като че ли? Добре. Аз още съм и на там. Та-да! У, крави. Мисля да ги оставя тук. Защото ще си правя и... още крава. Маймунска крава. Защото ще си правя, нали, в течение на времето ще си отглеждам и различните видове животни. Така, вече им овце. Е, което ме подсети, че трябва да ходя да ги видя ти овце. Мапа, нямам ножица в мене. Добре, че това ще правя. Сега ще взема картофи и моркови. Опа. И ще видя... Как... Как се да грижат за себе си овцете, защото очевидно аз не ги наблюдавам много често. И те се грижат сами за себе си. Това ще направя малко стълбище тук. Така. Добре. О, това има и прасета. О, интересно, интересно, интересно. Така. Са на там. Добре. Това е доста интересна дупка. Та-да! Декември, Коледа, ала-бала. Още остават само 6 дни до бъдни вечер. Това е много готино нещо. Вечерта, в която семейството се събира около масата и яде нечетен брой постни манджи. О, кокошки. Та-да. Един от въпросите ми е, надявате ли се тази година на вас да се падне монетата? И колко пъти, ако изобщо ви се е падала, нали, монетата, колко пъти ви се е падала монетата до сега, ако изобщо ви се е падала. На мен лично ми се падала монетата само веднъж. И беше преди няколко години някъде. Не си спомням точно колко, но беше преди няколко години. А, това има равнина, такава някаква. Интересинг, я да видим. О, това има тикви още. И още овце. Добре. Добре, тая къща не е догенерирана. Уоу. Доста... тук... като че нормалното село, дето го бях видял преди, се е превърнал в... Опитал се да стане на...
Тя също се отсе. Да. Да, взема малко жито и без това тия пичове тук. Да го... Не, не, няма да се занимавам сега с жито. Ти какво даш? Лах! Много си е... Много голям скъпчия си. Да, така взех всичко. А ти какво даш? Да, да, да! Ти луд ли си? Добре. Взех картофи. Моркови обаче... Май няма... Това ще е много тъжно да ако няма моркови. Но като че ли... Няма моркови... А? Нещо с картофите. О, тъжен съм. Да виж как е тръгнало да са жито и станало на картофи. Но само картофи. Няма жито. А, жито. Няма моркови. Жалко. Добре. Ще разкрия карта малко насам. Да видим как ще стане работата насам. Тук виж намер още на сел. Няма да... Няма да откажа да намер още на сел. Ще се кача тук горе. Добре. Овце, овце и крави. Джунгла. Ама там въгъл. Колко много тикви! Уоу. Диви тикви. Ще ги оставя тук. Но са бая. Добре, насам какво има? Там почва нещо... Има гигантска пустиня. Като че... Е, ако на мен храм ще се кефа. Ама не виждам храм. Имам едно фар да му джасна. Така... Там е джунглата. Там също има джунгла. Ако намеря джунглов храм, ще се накефа много. Макар че съмням да ме огрее. Добре, продължавам нагоре. Но доста интересна джунгла. Да. Доста интересна джунгла. Слънцето скоро залязва. Това не ми харесва особено, затова отиваме натам. През джунглата към къщи. Нямаше моркови в сърцето, но картофите пак са нещо. Но пък те трябва да се пекат. Това е много неприятно нещо. Докато морковите могат да са сурови. Хъпа! Тега. Това има крави тук. Готино. Добри кравички, добри кравички. Да, счупих лианите, по които исках да се покатера. Добре. Още натам. Та-да! Светът ми е доста готин. Като за свят направен... направен... на Minecraft 1.1. Колкото повече Minecraft е напреднал по версиите, аз толкова повече съм си разглеждал, разкривал картата. Толкова по-странни неща има в този свят. Малко да се пребия. Добре, сега съм още на... все още натам.
нищо не се пребия. Та-да. За какво да говорим днес? Нека си говоря за Коледа. Вие гледате ли коледни филми? Коледни филми като Сам вкъщи. 1 и 2. Защото Сам вкъщи 3, 4 и 5, както видях, че излязло до тази година. Нямам намерение да ги гледам. Само първите две части. Също обичам да гледам всяка Коледа и Коледна ваканция с Чеви Чейз. Просто най-добрата коледна комедия за мен лично. Просто ever и forever. Нали? Няма по-добра за мене. От кино руско кошки. Има ли яйчица? Снесохте ли яйчица? Яйчица? Още тикви. Бати тиквената работа в този свят. На където и да се обърнеш, ще тикви, врач. Та да. Са тия картофи трябва да ги засъдя. И да продължа да говоря за коледна ваканция. Най-гениалният коледен филм. Christmas Vacation. Мога да го видите в интернет, мога да си го сварите. Ако сте късметли, мога да го дадат и по телевизията някой ден, но се съмнявам. Не съм го виждал по телевизията от доста години насам. О, кафява гъба. Айде да я взема. Няма да кажа не. О, вече съм си в къщата. Мисля да поработя, нали... Аз трябва да поработя, за да изчисти малко място за картофите. И... Сега трябва да измисля къде да сложа картофите. Труден въпрос. Доста труден. Така. Значи. Това е към храната. Добре. Мисля да го направя след тиквите. Знаете ли, да, ще го направя след тиквите, ще го направя по доста стандартен начин. Уоу, ебати дървото. Вече има тикви. Чайте да си взема мучиката. Та да, днес къщният епизод е градинарски епизод. Само да взема малко фиданки, защото ми трябват. Ето мучиката. Да, днес ще учим как да си съдим картофи в Майнкрафт. И как да си оправяме другите ферми. Маниви. Така. Сега. Взимам тая диня. Тиква. Нямам брада в себе си. Много неприятно. Така. И сега ще ги засадиме. Тези семенца. На разорана почва. Всичко е тип-топ. Още малко остава. Така, и още 4. Добре. И скоро време се надявам да имам по такава масова продукция на тикви. За да си правя тиквен пай. Сега. Почвам да разчиствам пространство за картофите. И сега в момента го смятам колко трябва да е. Значи вътре самото пространство трябва да е широко. Добре. Значи трябва да е 6 вътре. Значи, ако става едно място, тук това прави, значи 1, 2, 3, 4, 5,
6. Добре, сега ще го направя до тук. Па ще видим натам как ще стане. Защото искам да го направя да е по-така симетрично и да има достатъчно вода за целият терен, да се напоява. Защото картофите... Всъщност картофите нямат нужда от... Да, знаете ли какво? Няма нужда само вода. Картофите нямат толкова нужда от вода. Значи, все пак ще го направя толкова. И ми се щупи лопатата. И ще засадя картофите тук, като ще смена, разбира се, камъкът отдолу с пръст. Защото камъните не могат да се... Защото картофите не могат да се засадят в камък. Така, много проста работа е това. Лесничка, простичка. Тъй. Така. Я да сметна колко е. 1, 2, 3, 4, 5. Много е малко. Ама като се замисляш е бая. Добре. Ще продължавам да го... има дървета горе. Ще трябва да се оправя с тях първо. Сериозно? Ти ми си не взема брадва. Не става така. Не мога да се измъчвам така. Така. Хубаво е да си имате винаги фермички и за неща, за да може да си имате винаги до вас, наблизо, необходимите материали. Ще вземе тази брадва и после да ще оправя. Така... Тъй. Чоп, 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 да вуд. Чопинг, чопинг, чопинг. Така... Добре! Всичко върви много добре. Къде има тук стебло? Ето къде има стебло. Добре. Са тия листа. Аз надявам да се махнат скоро. И ще махна и това дърво. Много е простичка работата. Така. Надявам се да е достатъчно. Продължавам да разчиствам. Да, Коледа. Коледа е един празник, който събира хората, независимо дали се мразят или дали са си неприятни или дали имат стари кавги между себе си. Коледа е празник, който кара хората да забравят за тия малки различия и просто им позволява да се забавляват и да си прекарат един хубав празник, нали, с семейството си, с приятелите си и да просто да се порадват малко така, да си раздадат подаръци, да хапнат коледни манджи и всички тия хубави коледни неща. Учениците особено се кефят на Коледа, защото това означава, че са в зимна или коледна ваканция. Едно и също име имат нещата. Сега, мисля, че с брадва тия се чупат по-лесно. Та, ще видим моята теория дали е правилна. Йеп! Опа! Теорията ми е напълно правилна. Което ще рече, че продължавам да ги съдя. Чиквите. Така... И последната лехичка. Мисля, че ще ми стигнат тия всички семена. Мисля. Сега ще видим дали ще стигнат, макар че се съмнявам. Да, за съвсем малко няма да стигнат. За дечки. Но! Фермата е почти изцяло засадена. Това е важното. Нямам лопа. Кога го засадих това, кога порасна? Виждате ли какво ги нямам?
най-добри начин за съдене на дървета. Само че с бързите не става. Там прасват през една или през две. Но нормалните дървета стават като плътна стена. Да. Сега. Ще направя малко лопатки. Четири лопати. Мисля, че са достатъчно. Така. То отново съжалявам, че няма да мога да засадя моркови все още, защото просто там нямаше. Но търсенето ми за моркови няма да спре. Не забравяйте, че морковите могат да паднат и от зомби. Като логиката не знам какво е. Зомбите задат моркови, за да гледат по-добре в тъмното. Възможно е. Аз не си го обяснявам по друг начин. Изобщо не мога да разбера защо. Аре хумо, от тях да падат инструменти, брони и така нататък. Мърша добре, лачка картофи и моркови. Но това не е по... нелогично от това, което падаше преди от зомбитата, и който знае какво падаше преди от зомбитата, да напише коментар отдолу под клипа. Защото това тогава беше най-шантавото нещо в Майнкрафт, поне за мене. Нещата, които първоначално падаха като убиеш зомби. Беше много странно. Да убиеш зомби, да ти падне такова нещо. Така. Добре. Тук става много готина пътечка. Много готина пътечка. И тук също ще има една факла. Тук също ще има една факла. Както и тук. Добре. Така, ярвиме. Струва ми се леко тясно. Искам да произвеждам много картофи. Затова ще го направя толкова. Толкова ще е широко. И ето тук ще има друга факла. Мисля, че този размер е много добре. Като факлите бележат къде ще са ъглите на оградата. Защото все пак не искам да дойде някой педераст, мръсен, долен, гаден съединител и да ми смачка картофите. Като се стоква обич, съм ги засял и почвам да отглеждам. Нали? Няма да е готино. Хич, нали? Да дойде някой да ви смачка картофите. Или каквото и да е да ви смачка. Това ми напомня, че едно време, като ходиш по тия неща, се смачваха и беше много неприятно. Добре, че го оправиха. Вече само трябва да скачаш. Така. А мобовете обичат и да скачат мръсните копелета. До сега ще взема и тези тикви. И ще дозасъдя... Опа. Последната лехичка. Така. Идваме тука. И тия две тикви от мисталата инвентара ми е първата тиквена продукция. Аз съм щастлив развъдник на тикви. Развъждач. Окей, това беше неприятно. Сериозно, това ми иска рангирите. Ето затова мразя криперите. Добре. Има ли още крипери наоколо? Надявам се, не. Ужасно. Това е трагедия, пълна трагедия. Пълна трагедия, братче. Ужас. Мраза крипери, много мраза крипери. Ушки ми играят със звуки, пак не можа да го чуя. Тъжен съм. Поне не разби много. Мръсен. Крипър, педераст. Ах, трябва хода да направя огради набързо. Знаете ли какво? Мисля да продължа в следващия епизод, защото много се ядосах. И да, надявам се, този клипът ви е харесал.
Това бях аз, Доги. Харесайте, коментирайте, споделете сюжета, в на рекламката и нека си бъде бърз вас. Винаги.